кръг. Айде говорете. Изкача ли тук червен? Говорите. Да, бе, да. Ей, са живее на горско след. Да. Ай, ти, снимай. Ай, на здраве. И аз къде ми чашата? Ето я, бе. За идеята. Айде. Ти го дръж. Да, добре. Фокусирай салата. Пантата му малко да Те са живе в горско слива. Горско слива е така, нали? Кайца, гряна. Ай, времето. Чушката люта. Пробвай, Да, за супер люта. Еми, като не се дая на пай драга. Да, го яш, я пробвай тази чучица да видиш. Дай му е, дай. За да измелиш аспуха. Сами тук са За избелва една аспуха нашата. Как е, Саша? На кайцата филийкици. Чушка. Супер, чушка. горско слива. На тюрли. Гледи го. Той е на кайцата салатата. Няма е никъде, само в горско сливо е. Дай хубавата салата. И то през януари. Стига толкова. Сега, че